Мои стихове, Анита Секирата. Молекула на любовта. Как тихичко в мен вали. Сребриста паежина, напаяк ненаситен, оплита мислите ми. Говори от дълбините на сърцето, върлита чувство непревзето. В теб, в мен, в нашите души. И като нежен полъх усещам твоя дъх. Смуквам с наслада горчивия сок на грехът. Със сила нежна ти ме заливаш. Обсебваш ме. Така. Ти в мен. Аз в теб. Слети в една молекула на любовта.